След като вашето дете навърши 3 годишна възраст, е важно да включите детска паста за зъби с съдържание на флуор. Това е периодът, в който детето вече може да изплюва и съответно съдържанието на флуор е препоръчително да бъде с количество 500 единици. Постепенно с времето количеството на флуора се увеличава, като в периода от 6 до 12 години това количество става от 1200 до 1500 единици. Важно е количеството паста за зъби, което се поставя върху четката, да бъде колкото грапово зърно и съответно, ако детето има възможност да не изплаква устата си с вода, тъй като целта е флуорът да остане максимално дълго време в устата и по този начин да подпомогне минерализацията на пробилите или пробиващи все още зъби. Редно е да отбележа, че при бели петна или каквито и да било белези на кариеси по детските зъби, било то и при деца под 3 годишна възраст, е важно да включите флуорна детска паста за зъби, която да предотврати прогресията на кариесите и съответните усложнения, които могат да настъпят след това. Ако имате нужда от допълнителни съвети или имате някакви въпроси относно вашето орално здраве или това на вашите деца, то обърнете се към вашия специалист или ни пишете.